Добър ден на всички! Днес от автокъща AlexNet Group представяме Kia Ceed 1.6 плагин хибрид Diamant Edition изпълнение. Перфектно визуално и техническо състояние, без абсолютно никакви забележки в колата. Diamant Edition означава, че не се среща много често. С това тази споха отзад разполага с сервобагажник, камера за заден ход, кабели за зареждане от домашни условия от станция, пиано лак добавки, много хубава джанта, два цвята, хром с пиано лак, предна и задна камера има колата, безключово за включване и отключване, мъртва зона в огледалата, лента асистент, дистроник, пиано лак добавки тук, ксенончета, салона седалки с подгряване, обдухване, перфорирана кожа. Мъртва зона, лента асистент, казахме, от тук се отключва и заключва и се отваря багажника дистанционно. Седалки с памет, прибира огледалата. На ток минава около 60 км само. Спорт режим има, вентилация, подгряване и на волана. Голямата навигация, дигитално табло. Ако на някому е малко, има и подгрев на задни седалки. Точно за това се нарича Diamant Edition. Всичко са сложили хората по много, за което някой е дал доста парички. Така, салон е в безупречно състояние, както и цялата кола. За ценителите на марката Kia, които в България, Kia и Hyundai, всъщност те са горе-долу едно и също, не са никак малко. Колата е неразличима отново, както казахме. Евтина поддръжка, практична, икономична, цена, качество, екстри, не надмината за българския пазар. Смея да твърда, продавам коли от 20 години. Така, разполага и с втори комплект гуми с джанти зимни, които ги даваме с автомобила. Ето тези гуми с джанти, все струват ни 500 евро. Ето го автомобилчето, перфектно състояние, агресивна визия, два ключа, TLS, възможен тест, преглед, кой каквото иска, заповяда. Колата е много рядко изпълнение за българския пазар.